Здравейте, аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути. Започва днешното предаване. Днес България в 60 минути е България в 40 минути, по изключение, заради началото на предизборната кампания. Все пак имаме време, което ще прекараме приятно. Ето част от темите днес. За зеления коридор за имунизация, който от днес действа в Русе. Защо американец от Аляска се премести в Благоевград? Нови идеи за здравословна храна за децата в рубриката ни Храна в кутия. И днес сме в Русе, Варна, Пловдив, Благоевград. Елена, по-малко са посоките, които поемаме, защото, както вече казах, и предаването е по-кратко, по изключение заради началото на предизборната кампания. Да знаете. Здравейте, колеги! Момичета днес са на линия и в кадър. Вижте ви колко са красиви, нали? И като добавим към това, че са и умни, вече става опасна комбинация наистина. Гордея се с вас. Ралица Маринова предава от Русе за зеления коридор. Нивелина Нягулова се включва от Варна за събирането на опасни отпадъци. Галена Паскова от Пловдив с идеи за здравословна храна. Деси Малинова предава на живо от Благоевград на тема красота. Започваме от Русе. Втори ден вече тази седмица в университетската болница Кане в Русе действа зелен коридор за желаещите да се имунизират. Колко души успяха да се възползват? Има ли ваксини за всички желаещи? Включваме на живо Ралица Маринова. Рали? Здравей, Мариана, намираме се в университетската болница Канев. Това, което виждате зад мен, е така наречената топла връзка, която свързва старата с новата част на болницата. Именно тук е организиран въпросният зелен коридор. Тук се намират и двата кабинета, в които се извършват и прегледите, и имунизациите. Повече за това как върви тук имунизационния процес, сега ще научим от изпълнителния директор на университетската болница Канев, господин Иванов, който е мой събеседник. Здравейте! Здравейте, добър вечер на вашите зрители. Кажете ни първо, колко души се възползваха от зеления коридор, който се реализира при вас през последните два дни, пък и предходните? За последните два дни са се възползвали от имунизация 90 човека, а за цялата кампания зелени коридори са 310. Тук е момента да кажем, че имунизацията в момента продължава. За съжаление, само един човек има в кабинета, който преглежда в момента. Има все още свободни дози, така че тези, които желаят да се имунизират, могат да го направят. Кажете ни до кога ще продължи имунизационният процес днес, до колко часа? До изчерпване на ваксините. Имаме още 8 дози останали. След изчерпването ще приключим с имунизационния ден. А каква е организацията? Какво трябва да знаят хората, които ще дойдат да се възползват от зеления коридор? При нас е направена двустепенна схема на организация на кабинет. В единия кабинет, който видяхте, това е терапевтичния кабинет за извършване на прегледи на пациентите. И зад мен е имунизационния кабинет. Това е направено с цел да не се бави процеса на вакциниране, като сме осигурили топлата връзка, да може гражданите, които чакват за имунизация, да не се влияят от лоши атмосферни условия. И освен това, двата кабинета са ситуирани до непосредствено наблизо до спешното отделение. Ако се наложи да бъде оказана помощ на пациент, да може да реагира адекватно. Добре, аз предлагам в следващите минути да чуем какво споделиха част от хората, които се възползваха от зеления коридор днес. Защо решихте да се възползвате от зеления коридор днес? Днес се направих тест за антитела и се оказа, че нямам. И най-удачното решение за сега е да се вакцинирам. В момента пазя ред за мой близък, тъй като аз вече съм вакцинирана. Имахте ли странични ефекти от ваксината? Да, имах страничен ефект от втората доза на ваксината с увеличени лимфни възли в аксилата на съответната ръка, където ми беше поставена ваксината, и леко неразположение, което отминаха за 24 часа. За здраве, да бъда здрав. За да се предпазя от евентуални медицински последствия. Вие срещнахте ли се вече с вируса? О, да. Да, но не го прехванах. Само бях карантиниран доброволно.
Какви са впечатленията ви от организацията на Зеления коридор? Доволен ли сте? Имате ли някакви забележки? Отлично, много добра. Внимателни, учтиви, информират ни. Какво бихте искали да кажете на тези, които все още се колебаят дали да се вакцинират? Еми, всеки сам за себе си трябва да реши. Да не се притесняват. Това е наука. Бих казала да не се колебаят, защото виждаме, че няма друго спасение за сега. Дай Боже да измислят и лечение за съответния коронавирус. Както стана ясно, нямаше напрежение днес тук в университетската болница Канев по време на самия зелен коридор. А имаше ли върнати хора, господин Иванов, които след прегледа е установено, че не е редно да им бъде поставена имунизация? Да, за този целият период, в който сме открили зелените коридори, са върнати двама пациента. Единият, това е една дама от Англия с постоянно пребиваване в България, която беше с изключително високи стойности на кръвно налягане, лекарско предписание беше върната. И една пациентка, която е на антикоагуланти и пак по лекарско предписание беше върната да мине по схема за преминаване към вакцинация. Тоест хората преди да дойдат тук трябва да имат предвид, ако имат подобни оплаквания, че не е редно да бъдат имунизирани. Това е в тяхно право да бъдат уведомени и в тяхна защита да бъде запазено здравословното им състояние. А днес зеленият коридор ще продължи до изчерпване на ваксините. Има ли яснота кога ще бъде следващия? Мисля, че това по-скоро е въпрос, на който биха отговорили компетентните органи от Националния вакцинационен щаб или Регионалната здравна инспекция. Ние спазваме стриктно указанията на министъра на здравеопазването по работа по вакцинация, така че това не мога да ви отговоря. Няма яснота с две думи. Завършваме за 30 секунди. Имате ли настанени с болни от COVID-19 в момента? Колко са те? И готови ли сте да увеличите броя на леглата при необходимост? Към момента в болница Канев има настанени 44 пациента в инфекциозно отделение и COVID сектор, изграден специално за тази част. Поддържаме готовност 20%, около 104 легла. И го показахме и доказахме, че по време на големия пик бяхме с 290 легла в болницата. Така че няма проблем от наша страна. Благодаря ви, господин Иванов. Напомням, че има още 8 ваксини, така че за тези, които желаят да се имунизират, да заповядат в университетска болница Канев и да се възползват от зеления коридор. Иначе над 1400 са получилите вече две дози от ваксините в Руса и в региона. 6900 са поставените дози. 56 е броят на новорегистрираните случаи, заболели от COVID-19. За последните 24 часа за същия период двама души са загубили битката с вируса. Повече информация по темата можете да получите от секцията за COVID-19 на сайта на Българската национална телевизия. Да, хубаво, че ме подсещаш, Рали, и да допълня само, че там има специален линк, активен, в който можете да влезете и да задавате своите въпроси, свързани конкретно с ваксината, и да получите компетентни отговори. Във Варна активно събират опасни отпадъци от домакинствата. Кампанията ще продължи и утре и е по инициатива на общината. Хората могат да предават стари или повредени уреди, които съдържат живак, бояджийски материали, лекарства с изтекал срок на годност. Нивелина Няголова предава на живо сега по темата с подробностите. Здравей! Здравей, Мариана. Тези кампании са изключително важни, защото по този начин хората ще се научат да изхвърлят опасните отпадъци на подходящите места. И трябва да си признаем, че нашето общество има какво да учи още в тази посока. Ние се намираме пред един такъв мобилен пункт. Това са едни бели микробуси, в които всеки човек, който има такива опасни отпадъци, може да дойде и да ги предаде. Ето, показваме как изглежда отвътре този пункт. Има бидони, в които се съхраняват опасните отпадъци. Ето такива, например, стари луминесцентни лампи, които вече са изгорели и не светят, могат да бъдат върнати. Ето, живачен термометър е бил върнат тук. Ако сте правили ремонт и ви останала стара боя и няма какво да я правите, можете да я предадете тук, или пък ако имате опаковки от такива препарати, също можете да ги върнете. Сега много е важно да отбележим нещо. Аз имах огромното желание да донеса ето тази кофа с батерии. Знаеш, Мариана, в телевизията ползваме много батерии, често ползваме, така че имаме си много такива, които вече трябва да бъдат изхвърлени. Оказа се обаче, че в тези микробуси
батериите не влизат в тази категория на опасни отпадъци. Те си имат отделни пунктове, където се предава. Така че утре акцията като продължава, ако някой има батерии, да не ги носи със себе си, те няма да ги вземат в тези пунктове. Сега, още за акцията и днес, и утре ще ни каже Максим Ников. Здравей! Кажи ни днес как приключи първата част на кампанията. Първия пункт вече е събрал каквото трябва. Там колко събрахте и тук колко събрахте? Здравейте на всички! Първият пункт приключи в 12.45 на обяд. Той беше позициониран на булевар Чаталджа. Там събраха рекордно количество отпадъци, близо 110 кг, което за сравнение с предходната година на същото място е с цели 83% повече. Браво, това е много хубаво. Тук колко има до тук събрани, той до 17.30 ще бъде отворен пункта? Да, тук пункта ще работи до 17.30, все още не е приключил. Към момента са около 40 кг. Какво най-често изхвърлят хората и какво по принцип тези пунктове събират? Най-често се изхвърлят лекарства с изтекъл срок за годност, бои, лакове, разредители, замърсени опаковки с опасни вещества, жвачни термометри, луминесцентни лампи, киселини, основи, пестициди и други, но това са най-често срещаните. Колко е опасно тези отпадъци да не ги изхвърлим в подходящите пунктове, а да ги изхвърлим в контейнерите, които са за битови отпадъци? Първо трябва да се каже, че съгласно разпоредбите на Закона за управление на отпадъците и Наредбата за управление на отпадъците на територията на община Варна, изхвърлянето на опасни отпадъци, както и изгарянето на опасни отпадъци на нерегламентирани места е абсолютно забранено. Но все пак, ако се случи, какво може да стане? Може да се замърси почвата, може да се замърси въздуха, подпочвените води. Може някой опасен отпадък да взаимодейства с някой битов отпадък и да се получи дадена реакция. Просто няма как точно да се каже какво се стане и не е желателно. Така, това е първата акция за тази година, нали така, на общината за тези мобилни пунктове. Колко още такива акции ще има през годината и горе-долу кога ще бъдат? Акциите през годината ще бъдат 3. Това е първата, предстоят още 2. От 2018 година насам винаги са 3. По принцип те са края на юни месец и края на септември месец. Когато стане време, някъде месец предварително, ще бъде оповестено в сайта на община Варна, кои точно дни. Когато провеждате тези кампании, на различни места ли всяка година разполагате пунктовете или как е? Не, всяка година пунктовете са на едни и същи места. И тук е момента да кажа, че това има ефект, защото хората научават кои са тези места и всяка година се наблюдава така една положителна тенденция. Както казах, с 83% повече на първия пункт предаването на отпадъците, така че може би хората се научават и предават. Сега, утре къде ще продължи акцията? Къде ще има пункт? Един ли ще бъдат или два? Утре пунктът ще бъде само един, между 9 и 14 часа на улица Братя Меладинови до служебния паркинг на община Варна, до бариерата, както се е всяка година. Хората се знаят мястото. Там просто е такова място, което има голям поток от хора и ще ги очакваме там. Добре, много благодаря. Успех утре на акцията. Ами, Мариана, това е от тук относно събирането на опасните отпадъци. Разбрахте, утре продължава акцията с един единствен мобилен пункт. Той ще бъде разположен в близост до община Варна. Ми, на мене ми остава нещо друго, освен да си взема тази копа с опасните батерии и да ги занеса на място, където трябва да се изхвърлят. Поздравления обаче, Нивелина, за доброто желание и за волята ти и отговорността ти да събираш опасните отпадъци, защото ние тук в предаването България в 60 минути, както и БНТ изобщо, ценим точно здравословния начин на живот, начинът на живот, който не оставя отпечатък върху природата. И като заговорихме за това, здравословното хранене на децата в училище е наша кауза. Продължаваме с тема от инициативата Храна в кутия. Откакто децата учат онлайн, прекарват, разбира се, още повече време пред компютрите и пред телефоните си. И съответно посягат по-често към храните в опаковки, а те са вредни. Тук идва нашата роля на родители. Можем да приготвим нещо вкусно и здравословно, като ангажираме и тях. Защото, повярвайте ми, знам от опит, на децата им е интересно да готвят на каквато и възраст да са. Галена Паскова се включва на живо от Пловдив, заедно с водещ кулинарен експерт. Здравей, Галена! Преди секунди преди да започне предаването, те слушах какви вкусни неща изброяваш, като например манатарки. Така че сега ще ми е интересно какво ще ни предложите, какви идеи?
Здравей, Мариана, добър ден на зрителите. Виждате ме в пълнобойно снаряжение, ръкавици, престилка, защото аз съм най-новият чарак на шеф Чакъров, който е тук до мен. Благодаря ви за гостоприемството. Колегите вече са наясно какво. Чудесно. Да, издадох аз. Няма как, защото той ухае дори през камерата до София отишло. Сега, нека да кажем, защо е толкова важно родителят да бъде водещ и той да помага на детето да осъзнае, че здравословното хранене е много, много важно. Детето следва примера. Той не следва което думите. Вижда. Той следва примера, който му се показва. Затова аз много пъти казвам и готва с деца. Вкарайте децата в кухнята. Нека те да ви помагат. Защото в крайна сметка това, което виждате, това, което те ще вие правят. Вие го правите с вашите. Разбира се. Какво ще направим сега за децата? Днеска ще приготвим и нещо бързо, тъй като последните години тенденцията е да се приготвят бързи храни. Но полезни. Полезни. Но полезността зависи от продукти, които се подбират и начина по който ще се приготви. Какво правим? Това, което ще направим е тортила, в която ще сложим пресни зеленчуци, които ще ги изпечем. Ще направим една разятка, млечна разятка. Аз. Точно така, точно така. Крема сирене и това са фермерски продукти, които са овче извара и овче сирене. Смесваме ги. Тоест даваме шанси и на малкия производител. Разбира Чудесно. Се, това е основно нещо в моята концепция. И имаме продукти за едно песто, което ще направим бързо. Започваме с смесването на тези три компонента. Тоест, крема сирене, да извара и овче сирене. Има ли значение? Не, няма реда, значение няма последователността. Вие какво почвате да правите? Казвате, това, което искам да покажа е рязането на зеленчуците. Зеленчуците се режат по този начин. Това са обикновени чушки, които като се нарежат по този начин, семената не остават и могат да се нарежат вече по форма, която желаят дали децата или родителите да им покажат. Сега, шеф, да кажем, че ако някой от децата иска да реже, това трябва да става под родителски контрол, нали? Задължително трябва да става под родителски контрол, но все пак и родителят трябва да знае какво прави. Затова показваме елементарни техники. Когато е обелен моркова, реже се съвсем малко в края и се обръща, за да може да бъде стабилен. Оттам насетне вече започваме да го режем на филийки. И пазим по възможност пръстите. Не се преценяваме, имаме 10 на брой все пак. Е, сега но жертви не да трябва да има в... Нарязваме ги под форма, която желаете. Овалват се в някаква... дали ще бъде овал като този, дали ще бъде в тавичка. Овкусява се с сол, черен пипер и малко зехтин. Влиза вътре в фурната. И оттам насетне ви имаме вече тези готови зеленчуци. Това са печени зеленчуци плюс манатарка, защото все пак това е български продукт. Не само български продукт, но това е естествен продукт, който не се отглежда във ферми. А е див продукт. А, шеф, колко трябва да бъде добре пасирано това, което правя? Трябва достатъчно ли да се... добре. Да, благодаря. Още малко, но заповяда се с лъжичката. Това, което ще добавя, тъй като аз лично предпочитам да бъде... какво да правя с тази лъжичка? Да се разбърка още по-добре. Добре, благодаря. Аз, което предпочитам, е да се използва протеин, който се добавя и от бобови. Поради тази причина ще сложим малко червен боб, за да може да имаме протеин в нашият продукт. Всъщност, бобовите култури са полезни, както за деца, така и за възрастни. Изключително полезни, не само заради протеина. Те са полезни и заради фибрите, които имат. Шеф, имаме минута и половина да декорираме. Прекрасно. Аранжираме. Аранжираме тогава. Чудесно. Може ли? Разбира се. Искам да смесиш тези продукти по-малко. Къде? Тук, за да може да направим песто соса. Чудесно. Намазваме най-напред. С какво да ги смеся? Дайте ми нещо. Малко са ми приборите. Ръчичка. С ръчичка. О, Боже. Имаме запечен... Имаме пръщчета за смесване, се оказа. Имаме запечени семена. Имаме хлебни трохи. И хлебни трохи, точно така. А запечените семена са, за да може да се отвори аромата. Затова ги запичаме. Мариана, тук кухае невероятно. Аз не мога да следя какво става в другия край на масата, защото има много задачи. Като чирак, това е положението. Галена, и пармезан, който слагаме, и малко листна маса. В случая това е босилек. Да, и към мадерос. Края сме. Слагаме и... песто. Оп, слагаме зехтин. Зехтин, разбира се. А тези билки ухаят. Приказно. Слагаме. Минута имаме. Шеф Чакъров. Пасираме. Аз толкова се вълнувам. За да направим едно прекрасно песто. Добре. Сега, милите манатарки къде ще отидат? Манатарките са към зеленчуците. Това песто можем ли да направим по-голямо количество, Галена, и да го съхраняваме в хладилника за 2-3 дни, за да не правим толкова много неща и да ни е лесно?
имаме и песото. При следващото ския сандвич или следващото... Въпрос имат колегите. Може ли и по-голямо количество да се направи от това песо, което вие сега правите и да се съхранява в хладилник? Вкуса не се променя, нали така? Зелено и свежо. Зелено и красиво. Оттам насетне. Навиваме най-напред отстрани, след което стягаме. Това може да покажете и на децата, защото те са много възприемчиви. Оттам насетне за град котлон и с обърната страна надолу. За да може да запечем от всичките страни. След което нарязваме и това, което все пак темата ни е храна в кутия. Това, което афишираме, това, което предлагаме и за хората да се обърнат е към рециклируемите кутии. Много важно да щадим но природата, разбира се. Храна, която не може, т.е. тя се приготвя предварително, трябва да отлежи известно време или да се поднесе студена, нали, след няколко часа. Ако използват пластмасови, то нека да бъде от най-висок порядък, който може все да се рециклира. Да пазим все пак да пазим и такива за многократна употреба, разбира се. А здравето на нашата природа. Добър вариант. Точно така, за това говорим, Мариана, и за рециклиране. Рециклираме и това, което ще направим е последно докосване, защото когато се сложи храната, дори в кутия, нека да бъде интересна за децата. Красиво, красиво да бъде, изкушаващо. Колко секунди ни остават? Имаме ами време не знам да колко запечем? Ще отпуснат колегите. Колеги, да запичем или още, или да слагаме? Ще ви гледала още 20 още минута, шеф. Супер. Вие решавайте. Нека така да го направим. Щом имаме време, ще се възползваме от него. А времето, телевизионното, никога не стига. Е най-скъпото време на света. Знам, така че, факт. Все пак, колкото запекохме, изключваме. Искам да го видя в кутията. Както сега модерно се казва, плетваме или просто... Ех, как... Нали, как звучи? Да, има толкова хубави български думи, по но както принцип, и да е. Точно затова не ги използваме толкова често, се казва модерно в момента, но визията е изключително важна. Така е. Затова, нека когато ги поднесем, да дадем възможности на децата да използват своето въображение. Това са микрорастения, които са в най-добрата им, най-доброто им състояние. Свежи, не когато са прораснали вече големи, защото това е кълнове. Грах. А кълнове ли са това? Разбрах. И... Оттам насетне детенцето може спокойно... Ах, кълнове, кълнове най-вероятно са това. Не, това са микрорастенията. Кълновите са в по-предишната фаза. Затваряме и? И поднасяме за нашите деца. За да може и те да се научат, а не само да им говорим, а да им го покажем. И като стана ясно колко време ни е отне, това може би 5-6 минути, означава, че в едно междучасие, между 2 часа това може да се случи. Може. С добро запичане на зеленчуците бързо няма да бъде проблем. Аз много ви благодаря. Вземате ли ме за черак? Когато, разбира се, нямам ангажименти. Утре започваме. Почивен ден за мен няма да има Мариана, но тук си заслужава да остане човек вкусно и най-вече полезно за децата. Така е, Галена, мисля, че ти вече си чирак. Една бройка. Страхотни сте. Много ви благодаря за това, което направихте толкова бързо, толкова лесно и така една добра демонстрация за идея за здравословна храна, което между другото може да се направи и като вечеря за цялото семейство и след това да се повтори като закуска за децата. Благодаря. И сега към една история, която доказва, че никога не е късно да поставиш ново начало. 70-годишният американец от Аляска се премести в Благоевград, за да учи моден дизайн. Ето го. Дейвид Клейбау идва в България през 2016 година, след като научи от сина си за страната ни. Посещава различни градове, но се влюбва в Благоевград и купува къща тук, за да се установи за постоянно. Харесвам училищата тук, колежите, университетите. Тук е хубаво място за разходки. В Аляска всичко е някакси по-диво, по-неуредено, а тук се стъмва по-късно и има повече време за разходки и съзерцание. Хората са дружелюбни тук, непрекъснато поздравяват. В Аляска Дейвид е работил като охрана на природен парк. Казва, че животът и работата му там са били напрегнати, а тук намира спокойствието, което е търсил. Дейвид случайно се запознава с Надежда Червенкова, която има училище за мода. Решава да опита да твори и създава дрехи и започва да прекарва все повече часове в ателието. Харесва му идеята да работи и с различни платове и материи. Искам да направя дрехи за сина ми. Когато дойде тук в България, да му ги подаря.
Шиенето на дрехите мисля, че ще ми е най-трудно, защото все още не съм пробвал да шия на машината. За първи път сяда зад шевната машина пред екипа ни. Как се справи като за първи път? О, чудесно, той е много лесно, а пък той е добър шофьор. Дейвид разполага със собствена стая в училището, където първо рисува и чертае нещата, които иска да ушие след това. Това е моята стая, част от ателието, където мога спокойно да си седя, да творя и да се наслаждавам на светлината и сутрин и до късно вечер. Чужденецът все още не говори български, но езикът не е пречка за него да създава приятелства. Вече е научил как се приготвят и произнасят любимите му български ястия. Аз мога да готвя баница, обичам скара, всичко. Храната е много добра тук. Дейвид има идея да покани приятели от Америка да му гостуват у нас, за да ги запознае с новото си начинание. Така е, храната и традициите са това, което привлича чужденците към България. И като казахме традиции, знаете колко обичаме традициите в нашето предаване. Затова продължаваме с поредица от репортажи в името на традицията. В името на традицията към възрожденския град Елена, заради една от най-големите колекции от автентични народни носии от всички фолклорни области. Мирела Дончева ни среща с притежателя. Миналото жените сами течели платовете за ушиването на дрехите, украсявали ги с шевици, сръчено-багрени конци и едновременно с това се грижали за къщата и децата. Именно дрехите и тяхната пишност и украса издавали най-много за жената. Откъде е, от кой род е и ред други неща. Има сукманени, двупристилчени, саяни, еднопристилчени също така. Това е едно от... един от водещите белези при разпознаването на носията. Също самите украси. Няма при едно по-задълбочено запознаване с народното облекло, няма вариант да бъдат сбъркани. Общо взето като типология те си вървят сходни, никога няма еднакви неща, но като цяло има прилика и по това се разпознава. Несъмнено е било трудно, защото е трябвало да... имало е много голям обхват от дейности, които е трябвало да извършва, защото тя едновременно е трябвало да се грижи за домакинството, за децата. Повече от 10 години Светослав Петров проучва, събира и колекционира автентични облекла от всички краища на България. Това, което е по-малко известно, са... примерно забражданията, тъй като хората са свикнали, че примерно на главата жената носи просто една кърпа. Много отдавна е забравено това, което те всъщност са носили, невестинските забраждания, които са много пищни, много, много богати. Това е отпаднало много отдавна като част от самото народно облекло. А кърпите, които жените поставили на главите си, били различни за всеки повод. Върху тях носили накети, а забраждането също издавало много. Носията, с която съм облечена, е от Еленския край. Специфичното при тази носия е забраждането, сукай, което е доста сложно. За тази носия е характерно, че не са обикновени обувките, а са с червени бутуши, кожени. Самия сукай е доста тежък, отнема слагането му около 30 минути и когато се сложи, идеално пасва с сукмана и самата носия. В своята колекция Светослав има над 50 автентични облекла, някои на повече от век, които е успял да реставрира и поддържа и до днес. Носията е от Пиринския край, по-точно от село Пирин и е обредна носия на лазарки. И по-характерно за нея са тези накити. Носията, с която съм облечена, е тракийска от Елхово. Специфичното е, че тя се състои от сукман и има много накити по нея. Също има престилка, пафтите и забрадката.
поддръжката е с много внимателно почистване. Прибирането на една носия при останалите винаги има едно предшестващо почистване и обработване на самите тъкани, тъй като е, ако има някакви вредители по тях, е възможно да тръгне и по останалите. Колекционерът казва, че колекцията му е не просто хоби за свободното време, а мисия да съхрани и пази духът и красотата на българските традиции. Колко хубаво, че има хора такива, наистина като този колекционер, които ни пазят традициите, съхраняват ги и ни показват тази красота, която ни радва. Хубаво е, че има хора и като следващ човека, с който ще се срещнем сега, защото става въпрос за още нещо традиционно българско. Русенка съживява стари вещи, които открива в 150 годишната си къща в село Червена вода. Използва техниката на декопажа и твърди, че творчеството я спасява от ежедневния стрес. Естествено. Роман Сушков ни среща сега с нея. Историята на следващата страст е свързана с тази над 150 годишна къща зад мен. Преди 2 години русенско семейство решава да купи този имот. Повечето хора на тяхно място биха взели решение да съборят тази вече дори опасна руина. За тях обаче къщата се оказва със съдбовно значение. Купихме я, защото това е дава ни усещането за принадлежност. За дом, за уют и ни свързва с старите българи. И вътре започнах да откривам най-различни стари предмети, които реших, че ще им дам нов живот и започнах да се занимавам тогава с декопаж. Общо заето това е историята. Искаме да я реставрираме, хората да имат идея откъде идват българите, как са живяли и какви са нашите традиции. Започнах да изучавам една техника за облепяне на предмети, която се казва декопаж. Идва от френски, означава изрязвам. А всъщност декопажа датира от 12 век. Китайските селяни, когато се открила хартията, са започнали да облепят елементи от дома си. И в 15 век вече отива в Европа декопажа и става много популярен вече 19 век, достъпен за всички хора, да украсяват домовете си с хартия, кожи и други материали. Аз обичам природата и обикновено това, което правя, е свързано с цветя, с растения, с животни. И много обичам топлата гама на пастелните цветове, защото тя създава един уют. Усещане за уют и спокойствие. Това е оризова хартия, която китайците са започнали да внедряват и с нея да украсяват. Мога да покажа в последствие как става. Техниката е лесна, но има тънкости в нея. Тънкостите са при оризовата хартия. Първо се нанася акрилна боя, после се нанася декопажно лепило, което всъщност е C200 или лепило за хартия. И в последствие в 4-те посоки се нанася и се облепя салфетката или оризовата хартия. Зависи с какъв материал работим. След това се изшкурва, за да изчезнат краищата и вече се става оцветяване. Могат да се правят релефи, най-различни печати с глина, с бои, акрилни. Дали това е въпрос вече на лично виждане? Извинявай, Северина, но много художници, професионални художници, биха погледнали вероятно надменно на твоето творчество. Нямаш претенции да си някакъв изявен творец-художник, нали? Не, аз съм наистина човек, който сам се обучава, но уча много бързо. И понеже явно я имам дарбата да творя, просто се получават нещата с лекота. Тази история няма търговска стойност, ти от нея не печелиш. Не, това е за удоволствие и за изявяване на вътрешния ми свят навън. Тази обстановка, която в момента се опитва да ни може да живеем, оказа много влияние върху моето психично и здравословно състояние. И аз търсих вариант как да изляза оттам. И лека по лека разбрах, че трябва да се върна към творчеството, защото аз винаги съм била свързана по някакъв начин с него. И започнах да се самообучавам, да уча техники за рисуване, за лепение на хартия, за създаване на релефни структури. И така малко по малко видих, получават ми се нещата и така продължавам.
Това е едно духовно спасение, търсене на себе си и на това, което е над нас. Какво по-хубаво това от възможността да изразиш себе си. Наистина то става чрез изкуството и всеки човек има право да изразява себе си по този начин, независимо от оценката за резултата. Вчера влязохме в една емблематична и много характерна браснарница във Варна, пълна с автентични вещи и плакати от едно време. Територия е запазена само за мъже. Днес Деси Малинова ни води в един салон в Благоевград, където жените доминират. Или поне така ми се струва. Деси, здравей! Така е, здравей, Мариана. Жените доминират, макар че ще ти издам една малка тайна. Отвън чака един господин. Той също иска да получи своята прическа, именно днес и своята фризура, но дамите с предимство, точно защото в навечерието на 8 март те трябва да са красиви. Ако трябва да бъдем честни, те трябва да са красиви всеки ден. Пък са си и красиви всеки ден, но трябва да го поддържат. Ще видим как го поддържат и какво правят. Благодарение на Евелина и нейния салон. Здравейте! Здравейте, приятно ми е. Поддържат красотата си при вас по един или друг начин различен, но виждам, че записването за 8 започва от днес и празнуването започва от днес, така ли? Даже бих казала от началото на седмицата, защото преди направата на прическата, косата трябва да бъде подготвена с хубав цвят, да се сложат кичури за нюанс, може да се направи балеяж, да се сложи подкрамваща маска, за да бъде косата още по-блестяща. Охо, значи да бъдат освен блестящи и красиви дамите за 8 март, могат цяла седмица да си правят своята фризура и подготовка, да кажем. Ние виждаме, че сега правите едни кадрици или ретро преса. Как се нарича това? Ви букли. Те са специално за 8 март. Чудесно. Тази прическа обаче ще издържи ли сега днес до понеделник или в понеделник ще се наложи нова или пък някакви специални продукти се използват, за да може да се задържи? Продуктите са уникални, с които работя. Да, те ще задържат прическата, само че на модела и предстои тази вечер мероприятие и трябва да бъде с подходяща прическа. И за 8 март, в деня на празника на жената, ще дойде отново да направим прическа, само че ще бъде друга. Добре. Искам да попитам сега и самият модел, ако може. Избирате тази прическа, но не и без съдействието на вашата фризьорка. Доверявате ли се напълно или вие решавате каква да бъде за конкретния случай? Разбира се. Доверявам се напълно на моята фризьорка. Добре, за случай разбрахме, че нашият модел тази вечер ще бъде на заведение, но ние си говорихме с Ева, че всеки ден идват и всеки ден се правят красиви дамите, независимо от ситуацията, независимо от пандемията, независимо дали излизаме навън, трябва ли да бъдем всеки ден красиви? Задължително е. Първо за себе си и след това за всички около нас и не на последно място за нашите половинки. Това е един вид подарък за половинките или поне тези, които си имат половинки. Аз искам да попитам, кои са модерните цветове сега този сезон? Има ли някакви конкретни нюанси, които са подходящи за дамите? Има време до 8 да реагираме? Повечето дами предпочитат светлите нюанси. На първо място русото. След това отиваме в гамата на меденото русо, дори по-агресивно медено русо. По-огнените цветове. По-огнените цветове, да, за по-дръзките дами. На всяка дама обаче ли отива русо? Не, не, не. Зависи от тена на кожата, на цвета, на лицето, нали? За дължината на прическата. Да кажем за дължината на прическата. Знаем, така битуваше допреди едно мнение, че трябва да е много дълга косата на една дама, за да се чувства красива, да се чувства желана, да се чувства секси. Сега напоследък обаче като че ли тая тенденция се скъси? Ами да, защото всяка една дама, всяка една жена си прави прическа, която на нея и харесва, на нея и допада. И мисля, че това е най-важното, да се харесваме самите ние. Мнението на околните някак си във времето отпадна, стана маловажно. Тоест, важно е преди всичко самия модел и самата жена да се намира красива, да има самочувствието и тя да изглежда добре. А прическата слушат ли ви, примерно, ако искате да направите някаква драстична промяна или пък по някакъв деликатен начин да й кажете, че точно тая прическа, примерно, на нея не й отива?
Ами да, давам професионалното си мнение, но в същото време се съобразявам и с тяхното желание, защото най-важното е те да се чувстват добре, да се чувстват красиви, щастливи от това, което излъчват. Дези, много ви благодаря. Въпрос. Това е най-важното. Една жена... Добре, Мариана, чувам те. И аз имам въпрос много набързо, понеже тези карета средно дълги, равно постригани коси са модерни вече няколко години. Има ли някаква промяна в тенденцията в постригването за този сезон? Имаме въпрос от Мариана от студиото, тъй като средното каре последните няколко сезона, години е изключително актуално. Има ли някаква промяна или някаква друга тенденция? Отново ли са модерни каретата? Аз знам така и тази дължина, средна дължина, ли? Как се нарича? Дълга черта? Дълга черта, боб, каре, високо каре, зависимост от желанието на клиент. Добре, значи можем да варираме отново в дължината, но карето остава и средната дължина. Общо взето баланс да има. Някаква средна дължина, среден баланс, като и в живота. Едно е сигурно обаче, всички жени са красиви и могат да се почувстват отново красиви, като си направят любимата прическа. Да, особено също така, ако имат свой собствен почерк и индивидуално излъчване, не гледаме всички една от друга, коя как е постригана и ние така като нея. Деси, благодаря ти. Чуден финал, много приятен на нашето предаване, защото днес България в 60 минути е България в 40 минути, казах го в началото. Причината, пак казваме, началото на предизборната кампания и клиповете на официално регистрираните партии, които ще участват в изборите. Това следва по БНТ. А ние ви желаем чудесна вечер!